се към Япония, където толкова много технологии вече, идеи хората имат да ни изумят с нови неща. Отворили са пекарна, която всъщност те не са отворили, прощавайте, най-старата пекарна, да. Която се казва Кимурая, мисля, че. Кимурая? Да, били сме там, пили сме чай. С помощта на изкуствен интелект са синтезирали 5 различни вкуса, които са свързани с любовта. Правят хляб, който може да има вкус на първо запознанство, на първа среща, на ревност, на разбито сърце и дори взаимна любов. Не знам точно какви са вкусовете. Според мен ревността може да е леко люта, предполагам. Примерно хляба да е с нещо лютиво. Да. Може, да. Разбитото сърце мисля, че може също да нагарша. Да. Камъни директно. Нали? И с такива бучки да ти чупят зъба. Ял съм готов хляб. Да. Стар заводски. Взели са информация от 35 000 песни, от текстовете на японски песни, които имат общо с храна и любов в текста. И така са изкарали 5 вкуса. Те там какво знаех ти са на сабина, да. Не знам си, не нямам представа. Странни вкусове техни. Но да. Като падна скоро в Япония, с удоволствие бих отишла да ги пробвам, защото е доста любопитно според мен. Ама японски да. Песни, защото според остава има вкус на шоколад, любовта. Аз нямам против такъв хляб. Може японски да се съгласна. Сигурно са японски. То, между другото, дали сега това е вярно, невярно, обаче това е страхотен маркетингов ход още от много дълго време. Категорично. Вие знаете, че се продава въздух от Париж, от други градове. Нали, да. Купуваш ли това ти е въздух от Париж в кутии? Прекрасен. Много, много удобен реквизит за следващата тема, която аз ще ви разкажа. Могат да започнат да ги пращат на жертвите си. Искам да ви